Време е да използваме новият гел на Crystal Professional Dream с частици фолио, много красив и нежен цвят, и затова започвам да сваляме стария материал. Тук също съм използвала продуктите на Crystal Professional и те се държаха чудесно, без отлепвания, много добре всичко се задържа. Маникюрът ми е на повече от един месец. Както обикновено избутвам кутикулата, след това почиствам с накрайник пламъче на Crystal Professional номер 1. Наистина е много удобен, вижте, просто страхотна форма има. След това отрязвам кутикулата, почиствам много добре ногтите от прах и подготвям ногтите, като ги обезмаслявам с дехидратор и слагам праймер. След това поставям като тънък слой подложка от любимата скотч база, която е най-издържливата база. Слагам я в тънък слой, но не е прекален, просто нормално, колкото четката има, толкова. И след това, ето го този любимият ми гел. Просто той е толкова лесен за нанасяне и чудесно се разпределя върху ногтя. Има много нежни и фини частици. Наистина много удобен за работа. А в сайта има и много други цветове. И след това вече идва оформянето. Малко работя в по-различна техника. Махам лепкавия слой и чак тогава оформям ногтите и изпилвам отдолу. Наистина така резултата става много по-хубав. Ногтите стават много по-фини и много по-красиви, по-елегантни. И ето с този накрайник, с който изсвалях конус, изпилвам нокъчето. След това слагам любимия ми топ на Crystal и наистина ногтите станаха много сладки. Любимото сухо олио и подготвям така нокъчета преди снимки. Всичките продукти на Crystal Professional ще откриете в сайта ми manicureshop.bg или маникюрна работилница.